Елате с мен на хотел с най-бруталната гледка. Пътят от Панагюрище ми беше около 3 часа и половина, но най-сетне сме в Янтра Гранд Хотел. От хотела бяха изключително мили, взеха ми багажа, а пък за стаята няма да коментирам. Имахме два огромни телевизора от двете страни, леглата, банята, абсолютно всичко си беше топ. Най-вече гледката. През прозореца ми се виждаше целият царевец. Уникално. В хотела също имаше спа, басейн, парна баня и други, но за жалост аз не успях да отида поради женски причини, момичетата ще ме разберат. Имаше и доста оборудван фитнес и предстои вечерята, която просто беше уникална. Знам, че го казах 100 пъти, но това просто реалното ми мнение не е някаква тъпа реклама. Просто наистина аз съм изключително доволна и ви препоръчвам. Това беше хотела с най-вкусната храна, която съм яла, заклевам се. Уникално, всичко ми хареса. Поръчах си скандални скариди, цезар, карбонара, всичко беше толкова добро. А това суфле, муцка. И дори вечерта, като се качих в хотела, видяхме светлинното шоу, което беше много яко. Дойде време за закуска, имаше от всичко по много. Огромен избор имаше за всеки по нещо. Направи ми впечатление, че има мляко без лактоза, което е яко. Тъй като вечерта не работеше нещо ресторанта, ни донесоха храната до стаята. Ето по този начин, скандално. Всичко отново беше уникално вкусно. Аз каридите от вечерта си ги поръчах отново, защото бяха много вкусни. Това са най-добрите скариди соте, които съм яла. Свинските ребра, картофките, всичко беше много добро. И на последния ден, преди да си тръгнем, това беше закуската с уникална гледка отново. Просто аз хора съм възхитена. Задължително отидете във Велико Търново и посетете Гранд Хотел Янтра. Няма да съжалявате. Храната, хигиената, обстановката, всичко беше на топ ниво, така че отивайте.